Здравейте, звездни приятели! Уран вече прелита през прага на Близнаци. Този, който знае всичко, но не може да говори, се сгромолясва на пазара. Там, където всички бърборят, но на никой не му пука какво. Пълна лудница. Настъпва време за провокация на нашите мисли. Нашата нервна система ще се пърже от противоречащи си решения, от нестандартни мисли и идеи, от многоговорене, многокултурие, междувселенска комуникация, да, включително и такава, която не е от човешки род. А Меркурий, управителя на Близнаци, ще се опитва да преведе, да опитва, да приложи, само че без никаква система и ред. Там, където му се получи и там, където му е най-лесно и най-добре. Идва електрическо време, на случайни включвания и изключвания, на шокови преобразования, които ще водят до гафове и грешки, които пък ще се оказват късмет, случайност, успех, даже откритие. Идва време на кратките, но ярки форми, които се случват в мига и нямат общо с вчера и с утре. Урановите идеи ще бомбардират нашите умове със скоростта на светлината и ще изискват да ги уловим сега и веднага на мига. В противен случай ще избягат и ще търсят друг ум, в който да се проявят. Въртележката от факти, знания, познания, предположения толкова бързо ще се съвърти, че компютъризираните човешки умове ще имат нужда от нови инструменти за анализ, диференциация, сравнение, съпоставка, все меркуриански инструменти, заради които тотално ще се променят средствата за информация, комуникация, образователната система. Навлизаме в нова интерактивна епоха, в която границите са невидими, но осезаеми, предупреждават ни звездите. Съзнанието ни ще се разширява според нивото ни на достъп. Ще се откриват нови източници на енергия, на светлина, на вибрации, нови материали, както обичайно това се случва, когато Уран преминава през Близнаци. Светът обаче ще става хладнокръвен, механичен, арогантен, груб, безпардонен и ще учим уроците по толерантност, за да не се вкопчваме в различията, а напротив да се концентрираме в мига, защото той е условието за улавянето и за въплъщаването, за прилагането на идеята именно сега. Всички уранови уроци обаче, за тях ще разберем и ще си дадем сметка едва след години. Защото такова е урановото естество. На този етап обаче за всички, абсолютно за всички важи максимата. Очаквай неочакваното.